Уважаеми господин бригаден генерал, уважаеми господин Славов, уважаеми представители на местната и държавна власт, скъпи близки и роднини на нашите колеги, Ваше благоговенство, офицери, сержанти, войници и цивилни служители. На тази дата, преди 10 години, дългата ръка на тероризма не се поколеба и достигна нашата база Индия в Кербала, където българските военнослужащи изпълняваха задачи по възстановяването на Ирак. За голямо съжаление загинаха 5 наши военнослужащи и десетки бяха ранени. Панахида в памет на загиналите наши колеги ще отслужи отец Марко, след което ще бъдат поднесени цветя-венци пред паметника на загиналите в борбата против световния тероризъм. Караул, Миро, шапки, ту! Благословен Бог навсегда ни непресно и во веки веков. Амин. Непорочный Бог, аллилуйя, благословен си Господи, научи ме оправданием Твоим, аллилуйя. Возлюби душа моя, возжелайте судьбината всякое время, аллилуйя. Возлюбя душа моя от уныния, утвърди ме основи всех Твоих, аллилуйя. Преклони сърце мое по сведение Твоя, не благоенство, аллилуйя. Благословен си Господи, научи меня оправданием Твоим, о покой Божий раби Твоя, и уничи их, прииде жилице святых Господи, и праведницы сияют, яко свети Ива, усопши раби Твоя, о покой, презирая и все сокращения. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чистая Бога плоти, родшая во спасение всех. Ей уже род человеческий обрат и спасение, Тобою да обращем рай, Богородица чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. И вся я живедени, и неведени, человеку любче. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Тебе во всея мирови, Христе Боже, Сине света Тою показави, помилуй нас. Святими, упокой, Христе, душу раби Твоя, и деже не с болезни печальни воздыхание, но жизнь бесконечная. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Внимаваме, рече Господи, не дайте, които бях дошли при Него. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вера по Него, което ме пратил, има вечен живот и на съд не допожда, а и минал от смърт към живот и истина. Истина ви казвам, идва час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий, като го чуят, ще живеят. Но тези, които са правили добро, ще възкръснат за живот, а оние, които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам те и съдя. И може да правиш да търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил, а волята на Отца, който ме е пратил е тая. От всичко, що ме е дал да не погуби нищо, да го възкреси в последния ден. Тази е волята на Него, който ме е пратил, всякой, който види Сина и повярва в Него да има вечен живот. И аз ще го възкресям в последния ден. Слава Тебе, Господи, слава
вечный покой подашь, Господи, усопший раб грехом, а заберем посуд православник и сотворим вечную Богом помилуй. Своя майка, всякую деморе, на святи небесной силе, на святием, увеличим помученик Мила, на святи архидиакона Стефана, промученик нам заверта, да победущий да просятся на свой рави, как любви помолта на вам, и против правите нас, да помилуй, что ты благ и человеку любез. Аминь. Молитву мы среди радость нашей, Господи, Иисус Христе, Боже наш, помилуй нас. Бог да ги прости, вечно да бъде паметта им и във веки веков. Амин. Господин бригаден генерал, господин Славов, братя и сестри, воини, сержанти и офицери, скъпи родители на покойните. Днеска църквата чества паметта на първия мъченик за името Христово, архидиакон Стефан, който също той беше млад в зенита на своя път, който мъченически премида към небето, изпълнен с Божия благодат и Дух Светий. Затова църквата е постановила в дните на рождественските празници да се чества неговата памет. И в този ден отбелязваме един тежък момент на загуба на наши приятели и войни, които загинаха, но не за себе си, които бяха във воинския си дълг. Затова молим Бог да приеме нашата молитва за тяхните души, да им даде мир на душите, покой, радост и светлина в истинския живот, защото много тяхни мечти не се осъществиха тук, но знаем, че ние се борим за истинския живот с врага на Бога и човешкия род. Затова молим по молитви на този, който е началник на живота, да им даде благословение, покой и мир на душите, да получат това, което не са получили тук в истинския живот. Бог да ги прости. Вечно да бъде паметта им и във веки веков. Амин. На колена!
Кару, мирно! За срещу дясно! За по! Чист! Наре! Свободно! Уважаеми господин Славов, народен представител от Коалиция за България, господин Карагенски, господин Минев, заместник кмет на община Карлово, господин Стоянов, кмет на град Калофер, ваши преподоби, скъпи близки, родители на загиналите колеги, военнослужащи по време на мисията за следвоенно възстановяване на Ирак. Дами и господа, граждани и жители на град Карлово, скъпи колеги, офицери, сержанти и войници, достойни български войни на 61-а стрелска механизирана бригада. Днес, точно в този миг, се навършват 10 години от онзи трагичен инцидент, терористичен акт, при който загинаха 5 български войни, а бяха ранени десетки военнослужащи от състава на 1-ви пехотен батальон. Днес, този ден, третия ден от Коледата, Рождество Христово, всички ние свеждаме глава и запазваме едноминутно мълчание в памет на онези свидни жертви, които останаха вечно млади в българската военна история. Със своята служба, със своята нравственост и висок боен дух и морал, те защитиха по най-добрия начин името на българския войник. Вечна памет на нашите герои, на майор Георги Качорен, на старши лейтенант Николай Сараев, на офицерските кандидати Свилин Киров, Иван Инджов и Антон Петров. Днес ние свеждаме глава в памет на тях, но за зла съдба и участ загинаха още 8 наши бойни другари, докато българската армия участваше в мисията за следвоенното възстановяване на Ирак. Днес българската армия, сухопътните войски, ние военнослужащи от 61-а бригада сме част от онзи стожер, без когото не може да съществува държавата, наречена Република България. И аз днес държа да отбележа тук, пред паметника на загиналите в борбата срещу световния тероризъм, че ние военнослужащите сме достойни хора, достойни граждани на българското общество. Последните дни българското общество в средствата за масово осведомяване се прокрадват и реално се извършват опити за очерняне на името, на духа, на волята на българския войн. Защото благодарение на българския войн, независимо от каква етническа принадлежност, е донесъл свободата на тази отрудена държава. Защото именно българският войн
забавно веднага след освобождението от 5-вековното турско робство, допринесоха и изградиха тази държава, за да има днес повече от 140 години. Но както и българското общество боледува, така боледува и българската армия. Но българската армия не е само място за трудова и социална повинност, както някой се опитва да си изкаже. Българската армия е защитник на нашата родина. Българската армия и в нея служат достойни мъже и жени. Това, че сред нас има хора, които проявяват следствие на ниско възпитание в семейството, в училището, това не означава, че с лекота всеки един трябва да изпира своята гузна съвест върху армията. Това е недопустимо. В армията служат както българи, така и турци, така и роми. Всички представители на многообразния български етнос, българското общество. И никой няма право да налага рестрикции кой трябва да служи в българската армия. Да, недостойна е тази срамна, позорна постъпка на тримата военнослужащи и цивилния служител от състава на поделението. Но те ще заслужат и ще изтърпат своето наказание. Аз съм убеден, ще осъзнават своето долно гнусно деяние, което извършиха преди повече от 10 дни. Но тук аз приканвам представителите на медиите. Моля ви се, не дайте се заиграва с етническата карта. Както вие сте четвъртата власт, коректива на българското общество, бъдете обективни, бъдете реални, служете на истината. И нека да оставим спокойно специализираните органи, военна прокуратура, военна полиция да достигнат до края, до истината. Защото е и позорно с лекота, без да се замислим, да напишем гръмкото заглавие, да спечелим общественото мнение. Но дали това е истината? Дали и потърпещата страна няма вина в случая и не е предизвикала? Затова аз разчитам и се надявам, че специализираните органи ще достигнат до самата истина, такава каквато е, а не да се спекулира. Аз съм убеден, че този срамен случай ще изиграе катализираща роля във всички нас, защото армията е стожер на държавността. Армията е била и ще бъде. И ние сме защитници на тази страна. Но армията, въоръжените сили не са мястото и първа да възпитаваме българската младеж. Ние сме онази институция, където можем само да надграждаме и да обогатяваме нравствените ценности, които ни държат като народ, като нация. В този ден, този тъжен миг, аз пред всички вас и от името на всички военнослужащи на 61-а бригада, на сухопътните войски, се обръщам към родителите, към съпругите, към близките и приятелите на нашите колеги, които самоотвержено и безпрекословно служиха на каузата, наречена България. И в тяхна памет да изкажа още веднъж нашата братска, другарска съпричастност към тяхната болка,
непрежалима болка. И да ги уверя, че ние, воините от 61-а бригада, нито за миг не сме ги забравили и никога няма да ги забравим, докато има български войник. Прощавайте, скъпи родители и съпруги на Георги Качорин, Иван Инджов, Свилен Киров, Антон Петров и Николай Сараев. Дълбок поклон пред нашите герои. Венец от личния състав на 61-а стрелска механизирана бригада. Венец от личния състав на 4-ти артилерийски полк Асеновград. Цветя от командира на сухопътните войски генерал-майор Нейко Ненов. От народният представител господин Пламен Славов. От председателя на Общинския съвет Стойо Карагенски. От заместник кмета на община Карлово господин Антон Минев. От кмета на Калофер Румен Стоянов. От военно-патриотични организации, близки на загиналите и граждани на Карлово.